Техномаркет представя кафе-машини DeLonghi. Насладете се на върховното кафе изживяване с кафе автомат Magnifica Evo и система лате крема за кремообразно капучино с плътна и кафена пяна. Насладете се на висококачествено кафе от Зърнато, всяка чаша с кафе автомат Magnifica. А това е кафе-машина за ароматно италианско еспресо с копринен каймак. Купете кафе-машини DeLonghi сега на супер цени и на изплащане без оскъпяване с TBI Bank от Техномаркет. Пазарувай с твоята лоялна карта в Техномаркет през октомври и спечели един от 400 ваучера за 50 лева. Свали мобилното приложение на Техномаркет и се регистрирай за своята лоялна карта.